Мале. Бате, сериозно, ова гъб, пусна се, той е донетнал! Леле, майко! Ужас! Аз се спрях, паузирах я. Само се чу Теодора, Теодора и ми стара лошо. Мале, мале. Мърната идва. Човек, не ме взимате от буста и сега ще стане лошо за мен. Помощ! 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 Фън да става, па другото не ме интересува. Леле, трафика ли е включен? О, защо трафика е включен, за бога, защо не съм го изключил? На мен пише... Трафика ли, бе? Да. Добре, бе, добре, трафика, да ще я по-бръм шанс. Ох, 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 ох. Добре, аз набих спирал. Не! Не! Помощ! Не! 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 Не, за бога, защо? Аре, аз съм на последно място. Аз съм на 22-ра. Аз съм на първа все още. Ох. Газ, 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 газ. Кво става, бе, тоя пич бъгва? ОМГ. Човек, един пич тотално... Леле, маги, шишкани, глупости. Де, от малко напрега да това се те заедне всичко. Ух! Мале, зад мен има цяла армия. Уху! Поне се, поне няма да е скучно! Не! Уху! Газ, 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 газ! Затминавам те, брат! Отивай в ръката! Как го бутнах? Аз съм на 12-то. Аз съм на първа още. Но скоро ще ме изместя сега. Аз бутам тука. Аз правя такова. Правя хайки тука. Девето място. Вие сте много напред, аз не мога да ви настигна. Що че настигаш ли? Багеристи, трактористи! Терористи! Удариха се, удариха се. Много ще се забавих. Не! Не можеш и да е по-зле. Не, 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 фак, фак, фак! Не! Човек, стигаме, то ме прати в ръката! 11-то място, ужас! Пак си изгубих позицията. То не, че бях на много добра, де. А, 10-то! А, 10-то, а така! Ама вие бяхте на първите позиции, аз бях на... чак на третата. Знам! Леле, кой е на първо място, бе? Оооо, уау, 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 къде отидох? За бога, какво става? Уху! Не. Камерата бъгна. What the fuck? Това си ти много ми прекъсваш. О, тихо, тихо. Тихо, че съм на девето място. Аз съм все още на първо. Значи, няма ли го злати този на този дед? Ух, ох, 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 ох. Е, аре, не, това ме блокира. Аз се боря за девето място. Бело, по хера ми не мога мина. Не, братче! Ни дей така! Не! Монстър е! Монстър! Аз правя пенетрейшън на монстъра, направо го пробивам. Жестоко. Яко. Стига да е, така много мраз се забавя. Е, обърнах се, бе, демон. Yes, бе! Шеста позиция, излезнах от дупката, помогнаха ми! Йехе! Ох, забих се в камък. Е, обърнах се, бе, обърнах се, бе. Аре, бе, моля... Мале, по тези... Тука, по тия пътища никога не съм минавал, мисля. Аз така. Какви са тия... Човек, тука се едно някой... Динозавър е такова, усвършвал на това. Динозавър. Не, камиона ми се преобърна. За бога. За бога, пак старах на девето място. Човек, защо обаче ми бъгва камерата? Човек, ако завърша на първа позиция от
29 човека това направо ще бъде. 22-ма са вече. 22-ма ли са вече? Нищо? 23-ма. Началото бяха 29. Айде, не си отиде. Илян, аз съм зад тебе. Перфектно. Аре бе, камък! Мръдни! Гивне такова! Оф, тия камъни са... Тия камъни са къстами, те са добавяни! Тия ги няма по принцип! Нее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 еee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 e
hazarta. Are mărde, bă, tup znac. Cin cin, bling bling. Ce greșici cu ima? Napravo. Mersi, hazarte. Jif i zdrav, ne znam dali odpredi ili od sega. Name, bă. Газ, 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 газ. Това може да е от преди донейшена, не знам, защото това се забавя. Те това е. Леле! Мастерина, коя позиция си е? Шеста. Аз съм на първа в село. Мале, това е шест. Какво за бога е това, бе? Това има още повече от половин... Не сме минали половината, аз поне. Мисля и кегли, бе. Кегли. Блокирали са път, но я не мога минем. Хихихи. Иланката, гадняра! Да ми беше лесно да мина там, пък на тебе не знам. Стой! Добре, минах. Ние едва минах, един удари отзади. Не знам, ама това състезание е мега готино. Ние съм трети, няма как да стигнем. А, мега готино, те за те назад не знам що ще правя. Саше, бутам! Много хора добавива се, много и чака хора да влезе. Не съм чакал. Бата, какви са тия тука бамбулски топки, бе? Ставаше пати ми лето. Моля да ги бутна, мога, ама те са леки. Брате, сто Real Gamer трябва да се бустваме малко, трябва да се бустваме. Олов мейстер, буст мейстер, топка мейстер. Мале, ме ме гледат 539 човека. Какви са тия кеглаци, бе? Ужас, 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 бутаме. Аре бе, човече, бе, дай бе, дай. 540, майко. Помогни ми малко. Помогни ми малко, бе. Ей, сега ще ти помогна аз на теб. То би погнамал. Ти, ди, къде си свърлих аз, бе? Аз се боря да не съм по-назад от 6-та позиция. Зад мен са монстъра и DeadGamerBG. Газ, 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 газ. Рип ли е, бат якото? Тука не трябва да се греши, защото сгрешили се става лошичко. Знам. Илян няма начин да го настигна. Много е напред, то от начало... Да минеш пръв. Ама да, мен на... Да, да, бе, да. То зад мен имаше цяла армия. Човек, ама не в началото много гадно, в началото много гадно мен ме бутнаха и ме обърнаха 1000 пъти. Това много ме забави. Иначе аз бях най-отпред. Ай те, кеги, колко забавиха. Май, за малко. Газ, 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 газ. Кой зад мен? Монстъра. Аз и монстъра. Вечните опоненти. Да бе, то тук изкокче ти има, бе. Взривиха ме! Фак. Честно ли, бе? Не, бе! Мръдни! То чак къде ме върна. А, не съм ли. Нема начин пак да те нас. Ох, монстъра ме изпревари. Ей, сега ще го изфакам аз. Човек, аз се обърнах. Не знам какво се случва в момента, заседнал съм в някакъв камък. Какво е това, бе? А знаеш, то майте настига, да, настига. И аз съм точно... Човек, това трябва да се прескочи тука. Монстъра, монстъра за мина! Давай, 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 газ, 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 газ! Първата позиция, подявалите. Ехе, жалко, жалко. Жалко, знаеш колко ми дреме, браво, Злати! О, и аз не мога да го дъхвам, не мога да прескочи. Значи, аз се читне малко. Ти прескочих. Значи, те не беше. Добре, обаче един друг човек. Аз и монстъра правя бати простотиите. Финиша, ето го финиша. Yes, на първа позиция, yes. Аз съм пети! Аз не го оцелих от началото, Дева. Аз съм пети! Мале, 583 човека ме гледа. Не, стига! Стига! Фаак! Не виждам! Не виждам! Седми! Не, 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 не! Real Gamer е! Разкари се! Не бе, Дева, мало, Дева бе, сега че ми изпревари то на четвърта позиция. Още не мога да повярвам, че... НЕЕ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 Е
Гледай, ако не бех, ако не бех, за малко да уцелим това. Ако го бех оцелил, чека се. Е, стига бе, изнасилваде, брат! Вас ти на коя позиция си? На последна ли си на коя? Аз съм на седма, гледай къде паднах то кучи трън! Чакай да те спектирам. Аз не те виждам изобщо вас. Аз се разпалнах. Десето място, девето! Да ти шибам животът. А, това си е на моста още. Човек, защо така скачаш, бе? Тъпли... О, мъгъле! Тъпли си! Аз не виждам къде скачам. Така ли написам. Варе, варе, браво. Ох, да ти... Аре, сега се да те путна и пада да го миш. Тук внимавай, че е тесничко. Осмо място! Finish line, bitches!